Здравейте, ютубери, вибоксери и може би, да, може би без вибоксери. Защото май ще снимам само в YouTube, за YouTube, но може би от време на време за вибокс, но се тая. Аз съм Мега Джак да Джак. Ще правя много канали, нали, това ми е канала по принцип, но ще правя много такива различни клипове, нали, той мога да правя всякакви други клипове, които повече ще бъдат без сценарий. Разбира се, поради причината, че имам развил ужасно много да пиша сценарии. Сега разберете колко ми съм болен с психиката си, която е ужасно болна. С дедо ми хубава ми да ската. Да. Може да смятате за луд, но нали за това правя клипове. Да ме смятате за луд. Всеки така прави. Като луд снима клипове. Чуйте какво току-що стана. Снимам с таблета. Гледам всички други влогъри снимат с някакви камери. Не, аз снимам с таблет. Хайде, що снимаш с таблета, не с камерата си? Камерата ми снима много лошо качество. Много лош звук. И много ме дразни това. Да. Днес сме вторник, от ваканцията. Ще кажете, ей, ваканция! 4-дневна ваканция. Защото може да е ваканция, за мен не е. Следния клас съм много ми тежко, поради причината, че хора събота и неделя на уроци. Подявайте. Леле, събота съм от 10 часа, 11:30, след това съм от 4 до 5:30, а в неделя съм от 4 до 5, но все пак станеш в 10 събота ужасно тежко. Не в час ставам винаги в 6. Не ме питайте защо, поради какви причини и как по дяволите се наспивам, като си лягам. Колко си лягам? Ще питате? Само си лягам към 9, когато съм в училище. Си лягам към 11 до 12 часа. Иначе как? Да, ставам си най-нормално, просто съм се научил да заспивам по-бързо. Не, заспивам винаги по-бавно. Просто съм се научил да се разсъмвам по-бързо, да се наспивам по-бързо от останалите хора и се възстановявам от всички болести по-бързо, бите от рани. И всичко ми е психика. За момент, ако видите в някакъв мой клип, че съм навънка и навънка духа и съм по 3-4 тениска само или само по тениска, приемайте го. Това е нормално вече за мен. От 3 години. Да. Как мога да стоиш навънка по студа по тениски случай? Ще кажа, смерак. Просто всичко е в главата ни. Как ви усна? Направи си вкъщи студено, си кнете, ако не мога да свикнете де. Мислете си за топли неща. Викате си, на мен не мисля, топло ми е, повтаряйте си, ако си го повтаряте на вас, не пред някакво огледало, не на някой друг, говорите си го на себе си. Ако говорите на себе си, вие ще свикнете с мисълта, че ви е топло. И така всеки ден, като си повтаряте, ще свиквате с студеното. Прямо като най-големият кучик студ навънка, отваряте прозореца, спирате парения, радиатора и всичко, какво паренето всъщност не е така. Тъй, че и пробвате. Това е няма да особено дълг, ще към 7 минути на ще го направя. И гледайте на клиповете на Тобаскет. Много жесток певец, защото прави на всеки трейлери песни. И има жестоки песни. Линка ще бъде отдолу.
Абонирайте се тук, мисля. Трябва и тук, там където subscribe. Лайкнете и коментирайте. Ако имате някакви въпроси, имате идеи, нещо да сложи като лозунг, нали, на някакви клипове, примерно това ще бъде влог, другото ще бъде просто и така, на някакви тъпоти всякакви ще рандом простоти. По-чето ще е рандом простоти, защото влог ще правя всякакви рандом простоти. Ще бъде така, рандом простоти. Рандом, не е така, каквото ми падне. Не. Вижте тия два ореха. Вижте ги добре. Добре ги вижте. Според вас здрави ли са? Май само един е здрав. Другия май не е. Виж малко бърках реда, но се тая. Обожавам да ям. Готин орех, а? Не ви го пожелавам да ви се падне такъв орех. Добре хора, нещо да ви кажа. Да, снимаме на игри. Модите там клиповете на игрите да са ми тъпи. Просто не съм много добър с такива клипове добър, защото много мълча. Ако съм с приятели, просто ме карат да качвам, поради причината, че всичките са идиоти. Да, всичките ми приятели са идиоти, само има един свестник, който не може да се не разкъпане си ком, защото лайка му не му позволява. Вечно се нервирам. Кажете, как така идиоти? Не си идиоти. Ще кажа, аз съм гений, аз съм красив гений. Моето красиво лице. Вече ще откача. Добре хора, минах 7 минути, скоро ще станат 8. Съжалявам за това, ако съм ви отъчил ужасно много. И ще обещавам, че следващите ми клипове ще бъдат експлозивни, забавни и с всякакви неща. Добре. Чао.